Пред банкомата времето спира. Тези секунди на механично бръмчене изглеждат като векове, особено когато има 10 души, чакащи зад теб. Но зад пластмасата няма магия. Има компютърен бункер, изпълняващ хореография от криптография и чиста физика. В милисекунди оптични сензори претеглят всяка банкнота, за да избегнат катастрофални грешки. Днес отваряме бронираната кутия, за да ви разкрием алгоритмите и прецизното инженерство, които решават, без да се провалят никога, точно каква комбинация от банкноти пристига в ръцете ви. Първата тайна – картата, която говори. Всичко започва с този толкова прост жест – поставяне на картата. За теб това е механично движение. За банкомата това е началото на разпит с висока сигурност. Това парче пластмаса не е само идентификатор, то е цифров ключ, който съдържа шифрована информация и в много случаи малък миниатюрен компютър. В продължение на десетилетия картите използваха магнитна лента на задната част, черна лента, която съхраняваше фиксирани данни, номера на вашата сметка, вашето име, датата на изтичане. Проблемът е, че тези данни бяха статични, винаги същите. Крадец с четящо устройство можеше да ги копира на фалшива карта и да прави покупки, сякаш сте вие. Това беше измамата с скимер, постоянна заплаха. Ето защо повечето карти днес носят нещо много по-мощно – ЕМ в чипа. Тази малка златна плочка, която виждате на предната страна, не е просто хранилище. Тя е миниатюрен микропроцесор, мозък с размер на нокът, който е неспособен да разкрие вашите тайни данни. Когато поставите картата с чип, банкоматът и този малък процесор започват криптографски танц. Банкоматът му отправя предизвикателство, произволно число, генерирано в този миг. Чипът взема това число, комбинира го с таен ключ, който е записан в неговата вътрешност и който никога, при никакви обстоятелства, не излиза оттам и произвежда уникален цифров подпис. Този подпис е валиден само за тази транзакция в този момент с този банкомат. Ако престъпник прехване комуникацията, единственото, което получава, е код, който вече няма да послужи никога повече. Това е сякаш картата и банкоматът говорят на език, който се променя дума по дума. Ето защо чипът уби измамата на живо. Не защото е невъзможно да се копира, а защото това, което се копира, вече не служи за нищо. Въпросът за 2 секунди – има ли пари? Сега банкоматът вече знае, че картата е автентична и че вие сте законният притежател. Но това не означава, че ще ви даде пари. Трябва да отговори на най-важния въпрос от всички. Имате ли средства? Тук се случва нещо, което много хора разбират погрешно. Банкоматът не знае колко пари имате в банката. Не пази тази информация. Няма директен достъп до вашето салдо. Той е само пратеник. Това, което прави, е да състави шифровано съобщение, което съдържа вашия номер на сметка, сумата, която сте поискали и уникален идентификатор на машината. Това съобщение пътува по частна виртуална мрежа или специализирани линии, понякога използвайки комуникационни протоколи, датиращи от 80-те години, но които са били подсилени с слоеве модерно криптиране. То не пътува през отворения публичен интернет, а през сигурни тунели, които свързват процесорите на плащания. Съобщението пристига до огромен централен компютър или до облак от сървъри, който принадлежи на субекта, обработващ транзакциите на вашата банка. Там се извършват 2 решаващи проверки. Първо, има ли достатъчно салдо? Второ, превишили ли сте дневния си лимит за тегляне? Ако отговорът и на двата е да, системата не само казва «разрешено». Тя извършва критична операция – блокира средствата. В този момент банката мислено отделя тази сума от вашата сметка, замразява я, запазва я изключително за тази транзакция. Парите продължават да бъдат ваши, но вече не можете да ги харчите другаде. Това е официален ангажимент на банката, че ще плати тази сума на приносителя на билета, който банкоматът ще генерира. Всичко това се случва средно за 2 секунди. За това време съобщението е пропътувало стотици или хиляди километри, било е дешифрирано, проверено, разрешено и се е върнало в банкомата с код за одобрение. Тази малка зелена светлина, която виждате на екрана, не е просто едно «да». Тя е неотменим цифров договор. Дилемата на алгоритъма – какви банкноти да ти дам? Одобрението пристигна. Банката каза «да». Сега банкоматът има проблем.
Математически и логистичен проблем, който трябва да реши за част от секундата. Разполага с парите, но не под каквато и да е форма. В неговата метална утроба, организирана в независими касети, има ограничен и променящ се инвентар от банкноти. В една касета има банкноти от 20, в друга от 50. Може би в трета от 10 или от 100. Вие сте поискали, например, 80 евро. Как ги доставя? Най-очевидното решение би било да ви даде 4 банкноти от 20. Но не винаги е така. И не винаги е най-добрият вариант. Вътрешният софтуер на банкомата, малка експертна система, изпълнява алгоритъм за дозиране. Този алгоритъм анализира няколко фактора в милисекунди. Първият е наличността. Ако касетата с 20 левки е почти празна и машината получи предупреждение, че зареждането няма да пристигне до утре, алгоритъмът ще се опита да запази тези банкноти. Вместо 4 по 20 би могъл да ви даде една банкнота от 50 и 3 от по 10, ако са налични. Или дори в някои напреднали модели 2 банкноти от 50 и да ви върне 20 евро в брой, които вие сте депозирали по-рано, въпреки че това вече е по-сложна функция. Вторият е ротацията на инвентара. Касетите имат сензори, които засичат колко време престоява всяка партида банкноти. За да се избегне повреждането на хартията поради дългото изстоене подредена и притисната, някои банкомати се опитват да изразходват равномерно всички касети. Това е принцип на превантивна поддръжка. Парите, които се движат, не се развалят. Третият фактор, по-фин, е поведението на потребителите. В пикови часове, когато хората теглят малки суми за ежедневни разходи, банкоматът може да даде приоритет на банкноти с нисък номинал, за да ускори опашките и да избегне ситуацията да си тръгнете с банкнота от 50, която после никой няма да може да ви развали. Това не е изкуствен интелект в смисъл на учене, а програмирана логика, базирана на исторически модели на самата машина. В този миг банкоматът е решил 4 банкноти от 20, или една от 50 и 3 от 10, или всяка друга комбинация, която неговият вътрешен алгоритъм счита за оптимална. Това не е случайно решение. Това е стратегическо решение за максимизиране на полезния живот на машината и на личността на услугата. И всичко това се случва, докато вие все още гледате екрана, чакайки да започне механичният шум. Но има пропаст между цифровото решение и физическата доставка. Алгоритъмът е казал 4 банкноти от 20. Сега идва истинското изпитание. Да превърнеш тази заповед, която е само електрически импулс в една верига, в прецизно механично движение. Да извадиш 4 парчета хартия от купчина от стотици, уверявайки се, че не излизат 2 залепени, нито една скъсана, нито една фалшива. Да провериш, че всяка е точно това, което казва, че е. Да ги преброиш отново, за всеки случай. Да ги групираш в подредена купчина. И да ги избуташ към онази метална касета, която се отваря към теб, всичко това за по-малко време, отколкото ти е нужно да си поемеш дълбоко въздух. Тази граница между цифровия свят и физическия свят е най-опасната зона за всяка машина. И именно там, в тази територия на ролки, сензори и стъпкови двигатели, банкоматът залага своя смисъл на съществуване. Защото от нищо не служи най-сигурното банково разрешение на света, ако накрая банкнотите заседнат. Армията от касети, складът за хартия със стойност. Заповедта е дадена. Алгоритъмът е решил точната комбинация. Сега, в дълбините на банкомата започва движението. Но това, което ще видите, не е разхвърляно чекмедже, където банкнотите почиват натрупани без контрол. Това е йерархизирана система за съхранение, вертикална крепост, проектирана с почти болезнена мания за прецизност. Във вътрешността ще намерите няколко независими метални касети, подредени като етажи на миниатюрна сграда. Всяка касета е посветена изключително на един номинал. Касета 1 за банкноти от 20, касета 2 за банкноти от 50, касета 3 за банкноти от 10. Не се смесват. Никога. Това е абсолютна сегрегация, защото всяка грешка в тази начална фаза би била катастрофална за последващото броене. Всяка касета не е просто пасивен съд. Тя е активен модул със собствено захранващо устройство, собствени ролки и в напреднали модели, собствени сензори за ниво.
Когато техникът от охранителната компания зарежда машината, той не хвърля банкнотите на посоки. Поставя ги в перфектно подравнени купчини, ориентирани всички в една и съща посока, с лицето на историческата личност, гледащо напред. Тази мания по ориентацията не е естетическа. Оптичните сензори, които по-късно ще инспектират всяка банкнота, са калибрирани да четат модели на мастило и водни знаци в специфични позиции. Една банкнота на обратно или на лице е за банкомата почти като фалшива банкнота, нечетлива и следователно отхвърлена. Освен това, натискът е критичен. Пружина или бутало упражнява постоянна сила върху купчината банкноти, избутвайки ги към механизма за извличане. Ако натискът е твърде нисък, захранващото устройство няма да срещне съпротивление и може да се провали при захващането на банкнотата. Ако е твърде висок, банкнотите ще останат толкова притиснани, че ще се залепят една за друга, обричайки операцията. Това е деликатен баланс, диалог между силата на пружината и триенето на хартията, калибриран да работи с нови банкноти, стари банкноти, измачкани банкноти и дори леко влажни банкноти. Банкоматът не знае в какво състояние са вашите пари. Само знае, че трябва да се адаптира към всичко. Танцът на извличането, ролки вендузи и страхът от залепналите. Настъпва най-критичният момент от цялата операция. Касетата за банкноти от 20 е получила заповедта. Трябва да достави 4 единици. Безшумно, малък стъпков двигател се активира. Гумена ролка с текстура, проектирана да максимизира захвата, без да поврежда фибрите на хартията, се спуска върху купчината. В някои модели, вместо ролка, има смукателна вендуза, която се прикрепя към горната банкнота и я повдига с прецизно движение, като палец, който отлепя лист от бележник. Това е моментът на контакта. Банкнотата започва своето пътуване. Тя е издърпана извън касетата и вкарана в тясно олейче, писта от ролки, която ще я води през машината. Изглежда просто, но крие демоничен проблем. Банкнотите са непредсказуеми. Те са хартия. Мачкат се, сгъват се, трупат статично електричество и най-лошото от всичко – залепват се. Две залепнали банкноти са обществен враг номер 1 за банкомата. Ако ролката засмуче две наведнъж, системата ще преброи една, когато в действителност са две, или обратното. Резултатът е грешка в инвентара, която може да отприщи верига от откази. Затова веднага след извличането самотната банкнота или виновната двойка преминава през бариера от сензори. Някои банкомати използват ултразвукови сензори. Те излъчват високочестотна вълна, която преминава през хартията. Една банкнота произвежда един акустичен подпис. Две залепнали банкноти произвеждат друг, по-платен, който сензорът разпознава мигновено. Други системи използват сензори за дебелина, ултрачувствителни механични палпатори, които измерват дебелината на хартията с прецизност в микрони. Ако открият, че банкнотата е по-дебела от необходимото, активират алармата. Когато това се случи, банкоматът не се парализира. Изпълнява протокол за корекция. Двойката залепнали банкноти се отклонява към алтернативен път, малка въртележка, която ги разделя и връща излишъка в касетата. След това прави нов опит за извличане. Този допълнителен шум, който понякога чувате, това малко механично заекване, е банкоматът, който казва: „Съжалявам, извинете, ще опитам отново“. Това е система, проектирана да се проваля елегантно и да се коригира в движение. Окото, което вижда всичко – сензори, мастило-призрак и изхвърлени банкноти. Банкнотата премина теста за дебелина. Сега влиза в зоната за визуална инспекция. Не е достатъчно да бъде банкнота. Тя трябва да бъде правилната банкнота и освен това автентична банкнота. Редица оптични и инфрачервени сензори я изследват за милисекунди. Първо измерват размерите й. Банкнота от 50 евро няма същия размер като тази от 20. Ако мерките не съвпадат с параметрите, съхранени в паметта на банкомата, банкнотата се маркира като подозрителна. След това инфрачервените сензори влизат в действие. Защитното мастило на модерните банкноти има уникални свойства под инфрачервена светлина. Отразява, абсорбира или предава радиацията по специфични начини, които обикновената хартия не може да имитира. Банкоматът осветява банкнотата с инфрачервени диоди и чете модела на отражение. Това е като спектрален пръстов отпечатък.
Проверяват се също водните знаци, вградените защитни нишки и при най-напредналите модели, дори фрагменти от отпечатаното изображение. Всичко това се случва, докато банкнотата все още е в движение, пътувайки със скорост от няколко сантиметра в секунда. Това е високоскоростна съдебна инспекция. И ако банкнотата не премине теста, ако е твърде скъсана и изцапана, или ако сензорите открият аномалии, които предполагат фалшификация, банкоматът не рискува, не ви я доставя, не я връща в касетата, за да не замърси инвентара, активира механично отклонение и подозрителната банкнота се избутва към специално отделение – малко чистилище за пари в брой, известно като касета за отхвърляне. Там се натрупват банкнотите, които машината е преценила като недостойни за циркулация. В края на деня техник ще отвори банкомата, ще извади това отделение и ще реши дали банкнотите могат да бъдат вкарани отново или трябва да бъдат унищожени. Машината междувременно не спира. Извлича друга банкнота от касетата, за да замени изхвърлената и продължава своето броене. Моментът на истината, щитът на парите и непогрешимата памет. Банкоматът извлече, провери и преброи 4 банкноти от 20. Всички преминаха тестовете. Сега трябва да бъдат доставени. Но те не падат просто през дупка като монетите на аркадна машина. Транспортират се внимателно до изходна тава, метален щит, който се държи херметически затворен до точния момент на доставката. Този щит не е само физическа защита. Той е част от системата за проследимост. Точно преди да се отвори, машината извършва двойна проверка. Сензорите на входа на тавата потвърждават, че банкнотите са пристигнали и са правилно подредени. Софтуерът сравнява количеството банкноти, които би трябвало да бъдат там, с количеството, което сензорите засичат. Ако има разминаване, транзакцията се анулира в последния миг и системата регистрира аларма. При банкоматите от висок клас, особено разположените в зони с висок риск или в казина, този процес отива крачка напред. Вътрешна камера, невидима за потребителя, снима всяка банкнота преди да бъде доставена. Разширени системи за оптично разпознаване четат и регистрират серийните номера. Да, банкоматът може да знае точно коя банкнота от 20 евро, идентифицирана чрез нейния уникален код, ви е доставил. Ако тази банкнота се появи след това в обир или при откуп, властите разполагат с документално доказателство, че е минала през вашите ръце или през тези на някой на тази машина, на тази дата и в този час. Когато вкарате ръката си и вземете парите, банкоматът не предполага, че сте ги взели. Той го потвърждава. Инфрачервени светлинни сензори в стената на тавата засичат прекъсването на лъча, когато ръката ви влезе, и после засичат нейното излизане. Ако минат няколко секунди и парите все още са там, банкоматът приема, че не сте ги прибрали. Тогава активира механизъм за връщане, банкнотите се засмукват отново към вътрешността и се депозират в касета за задържане, а транзакцията се анулира автоматично, връщайки парите в сметката ви. Това е система, проектирана да ви защити от самите вас и от разсеяност. Жизненият цикъл, бронирани автомобили, презареждане и сънят на банкомата. Но нито един банкомат не е остров. Колкото и да е сложен, неговото съществуване зависи от невидимия жизнен цикъл, който се случва, когато не гледате. Рано или късно касетите се изпразват. Софтуерът, следейки постоянно теглото и броя на оставащите банкноти, пресича критичен праг. Автоматично генерира предупреждение за телеметрия и го изпраща по мрежата до контролния център на банката или на компанията за транспортиране на ценности. Съобщението е кратко, но точно. Банкомат номер такъв, касета 2, номинал 20 евро, критично ниво. Препоръчва се презареждане след по-малко от 24 часа. Тогава пристигат те. Мъжете и жените от бронирания транспорт. Брониран фургон спира пред банкомата. С протоколи за екстремна сигурност отварят задната конзола, не тази, която вие използвате. Получават достъп до сърцето на машината. Изваждат празните или полупразните касети и ги заменят с други, току-що заредени в трезор, с банкноти, преброени една по една, сертифицирани и запечатани. Но това не е просто размяна на чекмеджета. Техникът трябва да рекалибрира системата. Въвежда в софтуера точния брой банкноти, които е поставил във всяка касета. Понякога дори трябва да научи машината как изглеждат новите банкноти,
Ако е имало промяна в дизайна на валутата, прекарвайки мостра през сензорите, за да научи нейния оптичен и инфрачервен подпис. Банкоматът, който преди минута агонизираше с последните си резерви от пари в брой, се връща към живот. Неговият инвентар е актуализиран, сензорите му са калибрирани, двигателите му са готови. Той ще чака търпеливо друг потребител, някъде в града, да вкара карта и да поиска, без да знае танцът, да започне отново. Следващият път, когато чуете тези ритмични щраквания и това метално бръмчене зад осветения екран, спрете за секунда. Не слушайте само шум, слушайте симфония. Слушайте криптографията, която преговаря с чип с размера на нокът. Слушайте алгоритъма, който решава в милисекунди оптималната стратегия за изразходване на своя инвентар. Слушайте гумените ролки, галещи хартията, инфрачервените сензори, осветяващи мастило призрак и металния щит, който се отваря, за да ви достави с милиметрична прецизност точно това, което поискахте.